Сега. Честита 40 годишнина. Пожелавам ви... Много. Не много. Сега ние не сме репертуар да правим. Пожелавам ви златна сватба, пък и диамантена ви пожелавам на 75 години брак да направите. И някои внуци, може от внуците. Да, и правнуци. И правнуци. Ай. Готово. Здравейте! Пожелавам ви честита 40 годишнина, да сте живи и здрави, мили, усмихнати, добри, да бъдете все така добри родители, баба и дядо. Дано и ние да ви слушаме така, както сме ви слушали до сега, да не правим толкова бели. Пожелавам ви всичко най-хубаво и отново пак честита 40 годишнина. И това е, което мога да кажа от мен. Чао! И пожелавам ви всичко най-хубаво, честита годишнина, да бъдете живи и здрави, да си доживеете живота заедно и това е горе-долу. На двамата съм благодарна, че са толкова отдадени и обичащи и приемащи, като свекър и свекърва. И искам да им пожелая до диамантената им сватба, пък и защо не и след това, в следващите 40 години да продължават да поставят рекорди в семейното лето броене, както до сега. Да се допълват по техния италиански начин, с нотки на италианска фамилия, да са все така реализирани съпрузи, реализирани родители, реализирани баби и дядовци, да продължават все така да позволяват всички събранени от нас неща на своите внуци. Пожелавам им от цялото си сърце да дочакат правнуци от всичките си внуци и да танцуват на витуренските им балове поне. Честита рубинена сватба и горчиво! Ела тук, Камене. Скъпа мамо, скъпи татко, честит празник! Искам да ви благодаря за цялата помощ и подкрепа, която сте ми оказали през годините. Искам да ви пожелая много здраве и дълголетие заедно. И разбира се, си гледате все така обширно внучите. Честит празник и на здраве!